Моля го, знаеш А какъв ти беше пътя. гледал ли си го? По принцип, Знаеш ли какви гаражи има? Имението... Да, и какви коли има? Не Пимп мобила. Новия пимп мобил. Мамка. На острова. С военния самолет можем да го дръпнем до нашо... Това... Мале... Ще ти скараш лицензия лодка с военния самолет да го дръпнеш, да дръпнеш колата. Представи Трябва си. Да ходя при колко да ми я препиша. Да. Ето, още една. Копале. А тя да не е същата? Не, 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 она е в гаража. Дали? Да бе. Аз, впрочем, толкова перфектно съм паркирала. Енус Стафорд. Пимп мобила. С двете книги. В метрото. О, да. Гледай тук какво става. Гледай гаража, гаража. Е, бати менето, човек. Онова там е четворен гараж. Тук има троя. Погледни. Има светли хули. Леле. Дади, виж как съм паркирала. Идеално, добре ли е? Две идеи ми дойдоха за този остров. Нали, уча да, се. Да, ето, да, че да, няма колата. Мене. Същата да. Кола е това. Не, аз се пребъркала. Тя не я заключих. Аз, впрочем, дади, тея са супер лесни за каране, тея военните. А имайте на предвид... А, лошо ми стана за секунда. Имайте на предвид, не знам как го мислите това с бъгитата, обаче тук почти няма превозни средства. И ще видим, ние обмисляме да ги прекараме или евентуално с хеликоптер, с кука или с кораб. Мамо. С товарен кораб. От военното, моля, да, хеликоптера с кукичката. Да, точно това е. Тук има, да. Но да, тук са основно само такива. Лоф, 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 лоф. Кажете, че са, че има клетка. Тук трябва да завържеме някоя екзотична змия. Да. Ето ме. Карлет Чери се казва. Да, тук за партията е убийствено. Да, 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 да. Абе, гледай, това е зоопарк, че. Да, да, това е зоопарк. Ба си, мама, така е Оперико е станало толкова по-яко отпреди. Само аз виждам падащите звездички, бе. Не, не, това са снежинки. Това са тополите. Това е тополите. Тополите, пухчетата. Да, да, да. Майко, брутално. Майко, каква спалня, дади? Така да си обзаведем това тук къщата. Ела, така искам такова легло. Дади, аз искам такова легло. Искам такова легло, не ме интересува. Леле, добре, че няма локация да се поправя този лаптоп тук. Майко. Майко, не, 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 не. Бахте доброто бунгало. Искам такова легло, не се вмай тяпа. Добре, бе, ще си вземеш. Добре. Мамо, искам да разговаряте, господин. Чао, ми кажа да се радва или да оплача ли обзавежда, не са трябва прави. Първо, трябва да купи къщата. О, басейнчето долу. Охо. Къде е басейна? Значи тук ще направим много интересни неща. Да, казвам. Добре, и да се отдавя, има бе дик. Ще изтъркам едно билетче в отдалята. Това е детско, бе, това е детско. Не бе, не е празно, не е празно. Не е празно, между другото, пълно е. О, виж, че горе има нещо като бунгало там, нещо, там оти. Да, да, там е, изглежда като чайте, бар. Чайте, ще ви направя на снимка, чайте малко. Трябвате в басейна за снимка, в басейна да е светло. Айде, айде, айде. Добре, ама нека да се вижда. Имамо дата, имамо дата. Ел тук, ел тук. Събличаме ли се? Да. Ел тук ще ви направя, стойте малко. Натам, натам, натам. Чай, ел тук първо. Ох, чай, че стритах някой. Някого. Застанете хубаво. А, така. Чакайте! Чакам, чакам. Как се прави тюе? С ръците. Пиздве. Така. Топ. Супер сте. Най-големият отговор. Я застанете тук, бе. Застанете тук с гледката. Ма трябва като изгрее слънцето. Не, така то пак е доста красиво. Красиво небето всичко, чай. А, е тук е светло, вижте, вижте, вижте. О, е тук, е тук, е тук. Да снимаме долу в златото. Е, облечете се, де. Миси, облечи се.
Може да ме е топло, бе, хора. О, не. Тук ако падна, какво правим? Чакайте, да избутам, да избутам столовете, да не пречат. Не пречат, то само ти ги виждаш, само... Спок, спок. Не, сега стана малко смотано, ама... Добре, нищо. Така, застанете хубаво. Чакайте ли, чакайте ли. Офиса ли ми е това? Чакам, да. Чакам. Ти няма да. Като е зле, след така да. Къде се криеш от зале? Или не се срамува? Един път това място. Ма е брутално. Така, аз съм готови сте. Ей, сега ще ги пратя. Басима. По мейла, ако мога да ги пратиш, ще се извадам. Да. Направо на импа, да. Дайте един мейл тогава, защото... На господин имп. О, тук сега какво ще да. Йо! О, виж колко тънчета, сигурен съм. Колко тънчета паси, дяде. Колко тънчета бъде. Е, там даже даде, това ти е офиса. Той сега, ако го види, ти ще дойде тук, бе. Я, махнете. Изчистете. Леко. Изчистете. Ама трябва да застанем две момичета отстрани. Айде. Чакай. А не застанете. Едно отзад. Направо трите, направо. Може ли да мина? Да мина. Насе. Чай, телефон. Добре, явно аз съм отзад. По-добре аз съм отзад, че съм с пръстилката. Да те виждаме с пръстилката. Не. Ао, ти се срамуваш ли? Ао. А, така. Мале. Изправи се. Ще го издадеш, не дай. Я. Целувки искам да пратите. Колегата мой преди не може малко се премесиш. Чувствам се като CEO-то на света в момента. Благодаря, момичета. Мале, това е бахти файското тука. Да го пусваме в Twitter. Тади, ако им кажеш, че вече живееш тук, всички ще идват до тука живи умрели. Бахти якото. Но е як. Пратих ти ги снимките. Някой пита за заведение да направим снимка, някой да стане. Дади, виж масата вътре. Конференцията. Коя маса? Ау, ела. Конференцията става тук. Ай, леко от мен. Кръгла маса ли? Майко. А то мога да се сяда. Е, баси, майка. Може да се сяда. Даже имам пресно уиски. Дади, имам план, по-още ти го кажа. Шефското място. Мале. Не е тука. Шеф, ей там, е там. Капо ди тутти капи. Айде си пейте си по едно по джерпейте се. Чакай, ще направя снимка. Е, баси майката. Шарлот се стрит тук. Знаете ли, чайте ще... Да бе, ама докато се наглася. Чайте ще направя се една снимка. Седни си и ти. Айде, посетиш. Ма обличете се бе, момчета. На остров сме бе. Нищо, облечете се, да не сте погащи поне. Винаги стилни. Да. Суп, сте точно и всичко. Пращам ти и тая. Брутално я. Пах ти якото. Е, това е кръглата маса тука. Да. Опа ли, за какво ти е цяла къща за тази стая? Е, баси малата, благодаря ти. Как да стана, бе? С телефона. Не този телефон. Етка, коля. А то с телефона става, бе. Поне с псевдомафи трябва да донесем и тук, за да говорим. Дади, мисля, че намери нова кръгла маса. Майко басейна. Ма твоите само ще гледат, теж няма сега. Не заслужават. Мале Шарлот. Добре съм. Ама някой ме спъна. Ама нищо ми няма. По партите ли чу? На кривата ракета космос е и крив. Е, вие па с дрехите ли? О, джакузи.
Това тук е брутално. Оле, приземих се върху тепле. Това е скандално. Си, ти направо ми стъпка голата. Земята, бе. Е, това е, това е, да. Това е мес. Това е пълна програма, мама. Да, да, да. Това е брутално просто. Тук мога да измислим да специално за някакви VIP гости на партито. Да, да, да. И да им измукваме мега тежко парите. Е, баси майката. Този остров е брутален. Ебе, първото ти посещение, аз се го плащам. Мамка му. Той колба дойде със собствения си самолет, хеликоптер. Има го и това. Между другото, не че нещо, обаче като ти го се срещна с Марица Исток, така е Тунджев, и стане един доста сериозен проблем, за който после евентуално ще си поговориме. Е, кажи да. Не съм много сигурен в верността на хората ти. Обиждаш ме. Това беше... Съжалявам, не ги познавам, господин Имп. Ако аз как да кажа, че нямат уши и нямат очи, нямат очи и нямат очи. Добре, значи име го, име го напредвид, че когато влязах в офиса на господин Тунджев, някакъв негов довереник, Попай, Чапай, Пепай, или там както се казваше. Булдога, булдога. Да, да, да. Рано поговорихме си и накрая той извадено пушкало и ме гръмна. Да, бе. Да, точно така. Говорил съм с Никила и с още някои други полицаи. Утре ще подам свидетелски показания. Отделно имам изкарано медицинско и евентуално ще съдим колко Тунджев и неговия довереник Попай. Мале, мале, мале. Така че евентуално ще трябва да се допитам до тебе. Все пак ти си адвокат. Искаш реално ти да си нашия адвокат. И евентуално за някакви съветни, но това утре ще го разговаряме по-подробно. Сега по-добре да се насладим на острова. Майко, да. Добре, ще го говорим подробно. Да, да, да. Линка, какво прави там? Вие виждате ли Линка? Това е фитнес! Моля? Това е фитнес! Мам, къде е тя? Аз се вижа. Майко, Лин. Лин, ти си от Шаолин, нали? Да. Тя застана на две ръце! Моля! Как го правиш това? Мамка му. Лин, как го правиш това? Упражнение. Тя е магиосница. Гледай. Мамка му, жената ще ми бие, махам се от тук. Ай, хом, ай, хом. Мамка му вика, жената ще ме бие. Мале, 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 мале. То остров е брутален, дади. Това е ако може да, ако се стигаше по-лесно... А това е основната сграда. Трябва и нея да, да чекнем. Ако се стигаше по-лесно... Това мисля, че щеше да бъде нашия дом. Копа. Останаме. Оле. Не, това е май... Да, бе, сауна е. Сауна е? А, не. Това е сауна, бе. Душе, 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 душе. Значи, вижте, събираме 100 милиона. Айде. И купуваме острова? Да. Толкова ли сте? Съгласна съм. Еми, не знам, едва ли струва по-малко. Аз ще помогна от казната на болницата. Всъщност, ние сме доста... А тука? Тук е брутално. Бунгало е, според мен. Йо, the fuck? Майко мила, какво е ти, бе? Гледай, гледай. Значи, като превъртим живота, 100 милиона, още един за златен самолет и сме ние. Тук, тук е мястото ни. Дайте да видим основната сграда. Получавам дежавю, все едно съм бил тук и съм го обирал това място. Майко, през тези кога може да се обира, че ни спрашва тук да ловим за локация. Надолу има кили. Затвор. Продължаваме изпит. Има затвор! Затвор. Лин, какво казва? Лин, къде? Лин, къде си? Надолу каза, че има затвор. Кили, има затвор. Е, готово. А затвор наистина няма кили, аз съм... Копа, лева. Задолу. Ама, искам след това да разгледаме къщата. Да, и аз. Майко, тук има подземни... Тук има цяло подземие има това. Вие не си не получавам дежавю. Ей, тук се едно със зборен диамант. Оле-ле. Изба! Тук не е яко. Един огромен
Камък съм. Бягай. Изба! Ей, тук е един... Едни раут хакъв. Копале, какво става тук? Едно съм бил тук. Е, бах ти избата! Майко! Има една тази страшна стенка. Нека да се напия. Вече имаме... Имаме съпгол. Да. Дади, искам да живеем тук. Искам да живеем тук. Деба. Елат, има една тъмна стачка. Къде е тъмна стачка ли чух? Всеки ще наседе там, със сигурност. Има със Къде бе? Работи ли съм сигурна? Пим, па сте викаме тук. Съмняваме, но... Он е изрод попа и ще го измъчваме, изнасилваме и всичко най-лошо. Колко тунджата. Не работи. Да. Е, тук ще докараме колко тунджата. Копале, какъв то сейф? И ще го затворим, никога не го намери. Да. Ега ти сейфа. В тъмната стайчка. А ти се пробваш да го разбиеш ли? Как? Моля го разбивам. Не. Разбий сейф. Аз имам стетоскоп. Кажи честно. Реката ме кех. Дами и господа. А, как ще гледам са? Отвечим утре с твой хеликоптер. Да. А, това от среща не е ли врата? Съгласен ли си? Не, стена има. Е, не, има стена. Няма излезе. Ще излезе. Манка му. Ето как излязохме. Бас, майка. Реката ме кефи, която минава отдолу. Това не е ли канализация? Това е канализация, бе. Е, няма си сложиш виното до канала, това си е морска вода. Каква морска вода, що е кафява? Майко, пресец, да има човек с такъв остров. Съмва се! Йо, палмите светат. Има малки басенчета до тях, holy fuck. Не са басенчета. Да, там бяхме. Дай да видим къщата. Накъде тя? Ето я! Охо, тука! Това е основната къща. Мамка му е това е. Не бяхме ли тука? Бяхме, но не обиколихме. О, май факин гот, какво? Майко. Оле. Тук има машина, може да се върнем. Е, това е лукса на луксовете. Сипвам от каквото искате кажете. Майко, аквариума какъв е хубав. Трябва да пробвам нещо. Това всъщност е бара, не е къщата, това е бара. Да. Това е заведението, долу има храна. Това е къща с бар. Дади, какво направи? А влезе в аквариума. Просто да влезе в аквариума. Пече си гърба на слънце. Пимп, моля да ми пратиш един имейл после. Да, естествено. Добре. От терасата нагоре може. Арде на ония хълм, после ти има нещо като бунгал. Е, баси. Вие луди ли сте? Сега тук ако е спални, ще откачеш. Това ми пуска Witcher вайбове, не знам. Майко. О, мага, това е пура бар. Леле, какво дежавю получих. Дади! Како? Мамо... Ай си го купим това, вие луди сте. Айде, 100 милиона и сме ние. Дади, тук има работеща с Йор. Това е основния офис между другото. Ей, това е основния офис, това е на... Аз като психоложка. Ей, тук между другото, това се отваря. Моля? Коя е? Здрасти. Ей, това на явно не се отваря в момента. Вие луди ли сте? Тоест, искаш да кажеш, че си сигурен, че зад него има стена. По принцип зад него... Искам да го видя това. Мамка му. Я мърнете се. Доберно има стена. Има ли стена? Може ли да вземем? Чекво? Това беше магия. Да. Това беше магия. Няма нещо. Има, влези вълт. Има вълт. Нищо, ще дойде някой друг ден. Нямам думи, това е... Следващия път с лиценза и хеликоптера. Следващия път с лиценза и хеликоптера със сигурност.